И здравей, Ник! Аз съм Иво Смок и това е моята втора кандидатура за KBCraft. Това е първата ми къща, тук има пътечка, през която минаваме и отиваме в къща, тук са лампички. Ето така изглежда самата къща. Нека влезем вътре. И ето тук това ни е холът с масичка, книги, букшелфове, хладилник и тук ни е нещо като килер. Да, това е килера с печка и фурна и чест и енвил. Много чест. Това ще има. Да. Тук на втория етаж е спалнята. Ето. Тук е един компютър. Тук е телевизорът. Тук забравих да сложа компютър. Това е тон колоната, която е свързана с компютъра и това е букшелфове и кактус чек. Тук притежателят на къщата на спи, това осветление и това също. Нека преминем към втората къща, която е по-декоративна, защото повече поглед към нея. Ето, това е принципно къщичката, която ти я видя в миналата. Да, в миналата кандидатурата. Това е то. Вътре няма нищо. Да, това е. Не, заведено, то няма какво се извежда. Ето я в третата къща, която не е най-много време, докато я измисля, докато я построя, докато ми дойдат идеи в главата. Декоративна фермичка има тук. Ето, гледаме къщата настрани и отзад. Доста се постарах. Да. Доста време ми отне също да я построя. Ето тук, това е кухнята. Тук са честове. Тук отново... Кажи го, бе, брат. Тук има стара крафтинг тейбъл. Тук е ответенце. Не съм много по извеждането, така че... Ето това е втория етаж. Тук е леглото, тук са букшелфовете, осветлението. Ето го компютъра. Да, това е пак осветление и горе-долу е това. Знам, че сега много по-малък шанс, защото са по-малко постройките. Неща бяха много дена. Да, и не се надявам много да приемаш, защото това не е нещо голямо, красиво, да, но все пак, както знаеш вече, казвам се Боян, на 15 години от град Силистра. Да, това беше от мен и до после.